И ги предупредих. Това вие отивате към пропаст. Така както карат нещата, Съюза на демократичните сили има реалната възможност в най-близко време да загуби властта, да падне от власт. Както и стана. Там грешката беше, че не беше толкова масова пресконференцията. Едва ли не, нали, са канени определени журналисти. А свалянето на правителството на Филип Димитров, за незнаещите трябва да припомня, че той поиска сам вод на доверие в парламента и този вод не му беше даден. А повода, по който поиска вод на недоверие, беше прословутата македонска афера, която е истинска и се случи тогава. Такава афери е имало. Правил е сондажи Косьо Мишев, нали, и са искали да, с добри намерения, разбира се, да се помогне на братите македонци, нали, но всъщност да си облажат и те пръстите, да си оближат пръстите и облажат. Имало е сондажи. Действително, това са данни на разузнаването и те бяха изнесени от Аспарухов в парламента, на закрито заседание на парламента. И парламента му гласува на изслушването по този повод за така наречената македонска афера, че е застрашил националните интереси на България. Македония беше в деликатна ситуация. Току-що обявила се за самостоятелна държава, република, откъснала се от бившия съюз на югославските републики. И всяко подобно действие, продажба на оръжие или дори разговори за продажба на оръжие, беше изключително опасно, защото можеше да предизвика много бурни реакции. Не само от Сърбия, и от други съседни страни. Там също се създаде една легенда, бих я нарекал, нали? Че Желю Желев чрез Бригов Аспарухов бил свалил правителство на Филип Димитров. Всъщност тези хора избягаха те се оплашиха от войната, която са започнали, а не могат да сменят курса и пожелаха да имат вод на доверие, което беше изобщо не беше необходимо. Филип просто до такава степен беше се изолирал, че беше вече тръгнал на ноши с тези, които го подкрепят. ДПС, без да участва в коалиционно правителство, го подкрепеше при гласуванията на всички други неща, които предлагат. И те влезоха в конфликт с тях. Много добре си спомням деня, когато дойдоха с Иван Костов. Тогава имаше един скандал за оръжието във връзка с Македония и по лични морални съображения искаше вод на доверие, което за мен все пак с стаж, колкото негове в правенето на политика, ми беше много странно, защото неговата отговорност беше далеч надличностна. Филип предпочете собствената си сигурност и оставяне на власт на всяка цена с безброй много компромиси пред сигурността на държавата и пред това България наистина да има по-стабилно правителство. И беше ясно, че този вод трудно ще мине. На мен ми беше ясно, че няма да мине. Въпреки така молбата ми да отложи, да изпие едно кафе, ако трябва питие, да си преосмисли решението, но като разбрах, че така искането за вод на доверие вече е депозирано в Народното събрание, ми стана тъжно и мъчно. И за голямо съжаление този вод беше началото на така разграждането на СДС в търсене на себе си. Казаха, не, новия министър-председател пак ще бъде Филип Димитров. Пада правителство, обаче ние пак предлагаме Филип Димитров. Те се казват, ще се подкрепим, но без него. Те ще бяха готови да подкрепят Иван Костов. Бяхме съгласни Костов да бъде така обединяващи елемент като личност, като политик. Но тогава явно Костов осъзна, че все още му е твърде рано
И това го каза така в една директно открита форма, да поема отговорността за развитие на СДС. За мен по-важният въпрос е защо се стигна въобще до правителството на Беров. Защото беше свалено правителството на Филип Димитров, абсолютно съзнателно. И се назначи правителството на Беров, което беше удобно в ситуация, в която никой не трябваше да носи отговорност за това, което ще се случва. Формулата Беров беше спасителният пояс. Всъщност тогава имаше едно условно споразумение между нас, негласно, че ние трябва да намерим форма за момента, в рамките на 6 месеца, след това СДС пак да поеми отговорността, щафетата на властта. Но за голямо съжаление те за тези 5-6 месеца пак не бяха готови, защото вече започнала тази вътрешна борба и колелото се забави. Започнаха личностни борби, започна така една недефинирана политика за сортиране на лидери, кой може да бъде лидер в СДС, кой не общо. И това за голямо съжаление, пак подчертавам, така костваше много както на СДС, така и на страната, така и на цялото дясно пространство, център дясно. Лошото е, че това правителство на Беров допусна цялото предварително подготвено разграбване на огромната собственост, която се случи в следващите години. Намерих държавата проядена от тези неща. Намерих неработещи институции. Има основание, госпожа Инджова, но когато властта не работи, има едно така безвластие в пространството, в времето, в обществото, най-вече в държавните институции или между държавните институции, естествено ще се намерят субекти. Мутрите не са наш патент. Не са български патент. Винаги от самото начало на утвърждаването на пазарната икономика, там, където има свободни ниши, в управляването на услугите и превръщането им в стока, в системата на пазарната икономика, винаги се появява. Това съвсем обаче не искам да се разбере като оправдаване на мутризацията в страната. Напротив, аз съм категорично против това. В този контекст Инджова има право, но аз бих и задал въпроса. Тя беше също управленчески субект. Какво направи, за да отчасти, поне доколкото е възможно от гледна точка на реалностите, да спре този процес? Не си спомням да е направила нещо съществено. Излязох с бюджетен излишък. Допуснат беше допълнителен бюджетен преразход за времето на кабинета, за да улеснят неговото съществуване. Но вместо да го използвам, аз го върнах на държавата за 1994 година бюджетът беше с допълнение и допълнителни средства за служебния кабинет, които аз почти изцяло върнах. И тогава политическите партии ме упрекваха в антидържавно отношение. Всеки бюджет трябвало да се потроши, вместо да се връща.